Господин Димов, в начало на подготовката, с какви амбиции влиза Созопол в новата година и в пролетния полусезон? Първо, пожелаваме се всички да бъдем здрави, за да можем да свършим работата, която ни предстои. Да, тази година е малко такава една преходна, която сме определили. Естествено, в зависимост от условията, които работим през този сезон, но знаете, че предната година отпаднахме от втора лига и направихме изключително много големи промени в ръководенето, в абсолютно всякаква сфера на клуба. И заради това тази година я определихме като преходна. Надяваме се да си свършим работа тази година, за да може от следващата година да търсим по-добри резултати. А през тази какво ще търсите? Явно нито може да влизате в Б група, нито пък... Или айде да кажем, че е почти минимална вероятността да се изпадне. Значи тази година е важна от гледна точка, че в този преход сме поканили доста млади футболисти. Старши треньор и треньорското ръководство ще дадат шанс на абсолютно всички момчета, които са в момента. Няма да освобождаваме футболисти, а точно този отбор до края на годината ще бъде нещо като тест за тях, да покажат това, което могат, и тези, които си заслужат мястото вече от следващата година, следващия сезон, да бъдат включени в първия отбор. Казахте, че няма да има освободения, ще има ли нови футболисти? Нови футболисти, днес ще се включи един футболист, централен защитник млад, който сме го поканили да започне с нас. А същевременно двама футболисти в момента, с които се разделяме, това е и по тяхно желание, по взаимно съгласие, са Галин Димов и Антониан Харлампев. Те няма да продължат с нас, докато абсолютно всички момчета до момента са при нас. Днес ще тренират групата от 17 футболисти, които ще излязат на терена заедно с старши треньора. В процес сме и в разговори сме с две момчета, двама футболисти, които треньорския екип е харесал, но януарския период, януарския трансферен период е така доста сложен. И сме казали, че няма да търсиме голяма бройка футболисти, само за там, където ще ни бъде необходимо. През миналата година разкрихте, че сте имали известни финансови затруднения. През тази какво се очертава? Имате ли вече някакви гаранции за по-светло финансово бъдеще на клуба? Ами, ние не го крием това нещо, че имахме финансови затруднения. Ръководството на клуба и на града работят така по този въпрос. Аз мисля, че до края на сезона ще бъдат изчистени всички проблеми и новата година, новата футболна година ще стартираме с така на стендбай, на старт, защото на нас ни приляга да бъдем клуб, който да играе в професионалния футбол. Ще се опитаме да си решим проблемите. Убеден съм, че с тези хора ще ги решим проблемите и оттам нататък ще покажем отново нашата сила на града и на клуба.